Световната конференция по роботика ще се проведе в Пекин между 18 и 21 август. Сега ще коментираме темата с Кристиян Михайлов, съосновател на Професионалната асоциация по роботика и автоматизация ПАРА. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че се присъединявате към нас. Вече стана ясно, че над 30 нови робота ще дебютират на тази годишната конференция. Какво се знае за тях? Това, което знаем за самата конференция, е, че ще има повече от 300 гости от 15 държави и различни региони. И роботите, които ще бъдат презентирани, са основно в сцени като медицински услуги, логистика, селско стопанство, архитектура, производство и минно дело. Като тази годишната конференция по роботика в Китай ще включва световно първенство по роботика, буквално състезание за роботи, и отделно това ще се публикува доклад за развитието на китайската индустрия в сферата на роботиката. Какво е приложението на роботите в селското стопанство? Споменахте този сектор. Буквално роботите в селското стопанство могат да се използват почти навсякъде, от дронове, които могат да правят карти на земите, през роботи, които се използват в сферата на плевенето, на туренето. Тук е момента да заявя, че имаме такъв робот в нашия инкубатор по роботика, който ще презентираме сега на 20 септември. Разкажете повече за него. Разработва. Буквално това е робот, който посредством изкуствен интелект следи какво се случва с плевелите и може да ги унищожи, минавайки по земната повърхност. Съответно, самият робот се разработва от младежи от България. Така, проектът е в напреднала фаза от гледна точка на MVP. В момента се тества в лаборатория и ние от инкубатора по роботика така предоставяме на този проект достъп до хардуер, достъп до лаборатории. В София Тех Парк ще бъде презентиран на 20 септември. Отстранява плевелите, казвате. За кои селскостопански култури изглежда подходящ? Говорим за селскостопански култури, които са сферата на по-широкото така земеделие, ако мога така да го обясня. Примерно житни култури и прочие. Финансирането откъде е в случая? Финансирането идва от частни средства, както и от средства от инкубатора, който така им предоставяме една сума от около между 1000 и 2000 лева, за да могат да направят първоначалния концепт на робота. Как се развиват иновациите в света на роботиката в другите сектори, които споменахте, които така ще бъдат представени на световната конференция в Пекин, например медицински услуги, строителство? Нямам детайлен поглед върху отделните сектори, но това, което ми прави впечатление специално за събитието по роботика в Пекин, е, че определено ще се наблюдават повече разработки в сферата на производството, на логистиката, и оттам ще видим роботи, които са свързани с изкуствен интелект, машин-то-машин, вижън и прочие. Като цяло Китай е доста напред в, всъщност той е лидер в роботиката, сме можем да окажем. Така, средния годишен темп на растеж на тази индустрия е над 20%. Господин Михайлов, в последните месеци имаше ли представен робот, който привлече действително вниманието ви? Какво се случва с разработките на Boston Dynamics, например? Това, което ми прави впечатление там, е, че те се опитват да отиват в по-комерциален сектор и отделно това да работят повече и с производствата. От гледна точка на Boston Dynamics, знаем, те бяха купени от
Hyundai. Очаквам, че техните роботи ще бъдат имплементирани доста сериозно и в логистичната индустрия. Да поговорим малко и за развитието на роботиката в България. Какво е най-голямото предизвикателство? Няколко са предизвикателствата. От едната страна е хардуерен VC фонд, който да се занимава с, който да инвестира в хардуерни стартъпи. От друга страна, чисто образователен проблем. Например, ние в Асоциацията по роботика, заедно с факултет автоматика, поканихме, извинявам се, с ЯНМСП, изпратихме писмо за разкриването на вече подготвена специалност по кибернетика и роботика, но за съжаление от ръководството на Техническия в София, за момента тази специалност изглежда, че няма да се разкрие, което за нас е необяснимо. Защо, обясниха ли? Ами, доколкото разбираме, проблем с припокриване на определени дисциплини, но разбира се, трябва да се направи анализ. При положение, че индустрията има нужда от нови кадри, при положение, че техническите специалности са все по-малко избираеми, докато имаме глад за кадри в заводите, в хардуерните компании, цяло в IT сектора, разкриването на такава специалност ще подпомогне за мен, според мен, цялата индустрия. И съответно, ето, например, в доклада ни по роботика, това, което видяхме за миналата година е, че се увеличават проектите, които са свързани с индустриална автоматизация, постоянно се интегрират роботи, открити са 4 нови високоавтоматизирани фабрики и съответно има 3 нови финансирани от висита в сферата на роботиката и автоматизацията. Ето това исках да ви попитам. Как оценявате желанието и склонността на фондовете за рисково инвестиране да подкрепят стартъпи в България в областта на роботиката и кибернетиката? Оставам с впечатлението от комуникацията ми с колеги от сектора, че интерес има, но няма много голямо разбиране от гледна точка на това, защо един хардуерен стартъп в сферата на роботиката да бъде подкрепен. От друга страна, знаем, в България има около 10 компании, които имат така нареченият Seal of Excellence, за които финансирането, което им е необходимо, е някъде от 60 до 80 милиона лева. И в този ред на мисли, чрез оперативните програми, чрез европейско финансиране, може да се използват буквално тези компании да създадат, буквално да бъдат подпомогнати в създаването им на първите продукти. Споменахте европейско финансиране. Да кажем, че вчера беше проведен информационен ден по първата процедура от плана за възстановяване и устойчивост, а именно технологична модернизация. Над 350 представители на български фирми са се включили в информационния ден. Какви възможности ще даде тази програма, тази схема на бизнеса? Виждаме, че общия бюджет е 260 милиона лева. Като до края на годината трябва да тръгнат още 3 нови програми според Министерството на иновациите и растежа. А така, целта на програмата е да повиши ефективността на производствените процеси, да постигне по-висока производителност, по-малко разходи, т.е. да се намали, да се оптимизират разходите и, разбира се, вредите на доставки. Като минималният размер на безвъзмездното финансиране от това, което аз видях в документите, са минимум 35 000 лева. Това е най-най-най ниската сума. Разбира се, в зависимост от това дали предприятието е микро, малко или средно, размерът на сумите варира от 180 000 до 700 000 лева. Като това финансиране ще се инвестира в високотехнологични производства, в услуги с интензивно използване на знания и в регионални приоритетни сектори.
Има ли предизвикателства, свързани с самите процедури, с самите условия, на които трябва да отговарят фирмите, за да се възползват от това финансиране? Какво чувате да се говори по темата? Тепърва се разглеждат документите, очакваме обратна връзка от бизнеса, за да разберем как той се чувства, преглеждайки тези документи и дали лесно ще се ориентира в тях. Знаем, че редовно подобен тип европейски проекти се възползват от консултанти. Консултантите могат да подпомогнат по-лесното разбиране на компаниите за това, по какъв начин да достигнат до съответно тези средства и как да се възползват максимално добре от тях. Благодаря ви много за това участие и успех. Кристиян Михайлов, съосновател на Професионалната асоциация по роботика и автоматизация.